преодоляват препятствия вместо да яздят поне както беше до сега. Първото сертифицирано съоръжение за новата дисциплина от модерния петобол, именно Obstacles, минава на препятствие, беше изградена в Пазарджик. Всички можем да я видим тук зад нас. Това е повод да се съберем днес тук на общинския клубен комплекс Балона, където малко по-късно ще бъде показа лентата на новата придобивка на спортен Пазарджик. И така тази вечер наши гости са кметът на община Пазарджик Петър Куренски. Нашите аплодисменти. Тук е и заместник кметът с ресор спорт, младежка политика Таня Колчакова. Наш гост е Андрей Кузманов, председател на Българска федерация по модерен петобой. Моля вашите аплодисменти и за Камелия Александрова, изпълнителен директор на Българска федерация по модерен петобой и вице-президент на Европейската конфедерация по модерен петобой. Уважаема госпожо председател, уважаема госпожо заместник кмет, скъпи състезатели, скъпи граждани, треньори и родители. Днес е хубав ден за спорта в Пазарджик, както казах преди малко на медиите. Вие всички знаете, сестри Стоеви се класираха на четвъртфинал на Олимпийски игри, турнира по бадминтон. Те все пак са състезатели на бадминтон склош клуб Пазарджик. А ние тук в Пазарджик продължаваме да инвестираме в спортна инфраструктура. Считаме, че това, което се случва, изграждането на спортни обекти, всъщност е инвестиция в бъдещето на Пазарджик, в децата на Пазарджик. Защото именно на тези съоръжения тук ще тренират и ще се изградят като личности, като състезатели, като характери, бъдещите шампиони на България, на света, на Европа. Искам да поднеса моите най-големи благодарности на господин Кузманов, президента на Българската федерация по модерен петобой, че ни се довери и ни предостави това спортно бижу. Първата по рода си спортна инсталация за така наречени Obstacles, новата дисциплина в модерния петобой, с което Пазарджик затвърждава реномето си на център на модерния петобой в България. Вие знаете, че тук има цели 5 клуба по модерен петобой, което е близо една четвърт от всичките клубове. Това дава големи възможности за нас като град. За нашите деца на първо място, тук да се подготвят да израстват бъдещите шампиони. Да приемаме най-различни по своето естество състезания. Започнем от национални състезания и минем през европейски и световни такива, за което разбира се имаме уверението и разчитаме на нашето
добро партньорство и сътрудничество с господин Клубов. Лена, само ти се чуваш. La